Господен, името Ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий, събрали сме в Твоето свято име и според Твоето обещание Ти си тук с Твоя дух и затова Те молим да погледнеш милостиво към нас, към нашите брати и сестри, към християните в България и в целия свят. Да, Господи. И особено към ония, които са болни, които са по болничните легла. Да, Господи. Които преминават през изпитания. Да, Господи. Най-различни изпитания. Милост, Господи. Защото си мощен и силен да изцериш всяка болест и всяка немощ и да отговориш на всяка нужда. Благодаря Ти, Господи. Господи, утеши роднините на сестра Калинка от Добрич, която си е преминала вчера, дъщеря и сина и внуците, смири се на тях и утеши ги. Господи, молиме Те да благословиш и да помилваш сестрата Мирушка, да бъде изцелена съвършено. Амин. След тая операция да се възстанови. Амин. Да се възстанови брат Георги. Ние Ти благодарим, че Той е по-добре. Амин. Разбижва си ръката и крака, но Те молим за пълно изцеление на цялата лява страна, за да може да си гледа работата, да си кара колата. Физиотерапевтите обещават, че до 2 месеца Той ще бъде здрав. Да, Господи. Ние разчитаме повече на Тебе. Алилуя. Защото Ти даваш здравето, Ти даваш живота. Молим Те за всички тия други наши брати и сестри, които са болни от коронавирус, да бъдат защитени, да бъде защитен живота им. Милост, Господи. Да се възстановят напълно. Господи, издигаме тази дреха, за да я осветиш. И когато бъде поставена върху тялото на този човек, който е получил инсулт, молете, Господи, да се възстанови и той съвършено и да бъде изцерен чрез Твоята сила. Алилуя! Ние сме свидетели на брат Румен, който също беше получил инсулт и много скоро след това той се възстанови и кара си колата. Добре, благодарим Ти за него. Да, Господи. Нека и този човек да бъде изцерен, Господи, ако Ти е съгрешил нещо, а няма такъв човек, който колко и малко да е живял на тая земя, нищо да не е съгрешил, ние Те молим да му простиш, да го помилваш. Молим Те, Господи, за сестра Йонка, която е между нас и има атаки от противника. Смили се над нея. И церия, възстанови и Господи вярата, защото всичко от Тебе, и здравето, и вярата, и любовта, всичко идва от Тебе и затова Те молим да я помилваш, да я благословиш, да я цариш, да я възстановиш съвършено. Молим Те за сестра Йоанна, благослови я, благослови труда й. Знаеш, че минава през много изпитания, пречки. Отмахни всички тия пречки, благослови Кирил, помилвай го, укрепявай го, пази го да не се отклони нито наляво, нито надясно. Алилуя! Молим Те за брат Панчов. Благодаря Ти, Господи. Благослови него, неговия дом, неговите роднини. Благодаря Ти, Господи. Пази го по пътищата, Господи, смири се над него. Амин! Молим Те за брат Тодор, за неговата дъщеря в Алилуя. Испания. Имат проблеми материални, смили се и на тях разреши проблемите, милост Господи. Алилуя! За Първолетка и за Димитър, молим Те за Симеон. Амин! Благослови сестрата, помилвай я, утешавай я с тия сираци, Господи, смили се над сирачите. Да помилвай ги, благослови ги, Господи, слава да бъде името Ти. Милост за Владимир, за брат Кирил, за Елена и за другия Кирил, малкият Кирил.
Благослови брат Иван, благослови неговия дом, съпругата му, милост Господи, дъщеря му, целият дом и род. Алилуя. Помилвай ги, благослови ги, пази ги, Господи, смили се над тях, благослови Господи нашия брат. Алексей, ти ли си? Да. Ти си постригал. Да. Алексей, баща му има проблем, Господи, смили се над него, молим те. И всички уния наши брати и сестри, които ги няма тук, и тя ги благослови, сестра Ели благослови, сестра и настра Ели. Молим те за тази сестра Сашка, която се обади по телефона, майки се е заключила на 31 март, баща им внезапно е починал и там има проблеми. Господи, смили се на този дом. Алилуя. Опази младежите, опази момичетата. Господи, защото сатанисти се въртат около църквите и ние те молим да ги опазиш. Да, и да опазиш тия, които на тебе се надяват. Да, Господи. Молим те, Господи, да благослови страната ни, народа ни. Това, което виждаме и което става в България, не е за добро на България, тия управници, тия политици да се свестят, да се попомнят, защото ще дават отговор, защото има едно после, да, Господи. Сега грабят, но после ще трябва да връщат и да отговарят. Да, Господи. Моля те и за моята сестра, укрепи здравето и силите. Амин. Тя е на възраст вече. Да, Господи. И аз съм на възраст. Пази ни, помагай ни, царявай ни. Господи, нормализирай кръвното ви налягане. То високо, то ниско. Не знам причината, ти знаеш причината. Моля те, Господи, смили се над нас. Пази с нас, пази с това наше малко събрание. Насърчавай ни. Молим те за брат Димчо, разреши проблемите в неговия дом и цари майка му, разуми баща му, Господи, докарай го до покаяние. Да, Господи. Благослови брат Христо, амин, неговите деца. Алилуя. Господи, и цари го и брат Христо, и той има проблеми. Сине Давидо, смири се за всички твои люди. Слава да бъде на името ти. Амин. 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 Значи, днеска ли беше, си мислех за брат Алексей, Господ го доведе. Това е. За тебе си мислех, викам къде отиде и ето на. Това е Божара. А за Йонка, ако повярваш, ще и се случи. Всичко, което поиска Божието име, ще стане. Тя иска да повярва. И повярвай, че ще се случи. Ти си повярвал в Бога, значи хубави неща би трябвало да ти се случи. Сашо, ти ли си? Аз съм, да. Какво става сега? За кой нещо да носиш дреха? Ами за същия, за двата бабата си. И аз нося дрехи за дядото и бабата на Мартин, дето идва тук, новото момче. А, добре. Това ти дядо. Да, но не ги, за това казвам от сега, не ги забравя. Не ги забравя. Малко сме, ама какво да прави? Е, то малката ядка е хубаво. То може един човек да пее. Е, нали, свещеника ти беше казал, трябва поне двама да сме. Поне двама да пее. Може ли 4-9-1? Може. 4-9-1. О, благодаря. Бурите житейски на попаднеш ли? Пътя ти кога покрива това си? Спомнях всичко, що Господ ти е дарил. И ще видиш колко благ към тебе бил. Помни, всички по-отделно
Amém.
да. По-добре е така. Ние да сме Него. Така е, Йонке. Исус е твой приятел. Исус. Тук тая е следващата. Светлост ли е? Дай 4-9-4. Святост трябва да бъде. Боже, и аз мисля, че трябва да е святост. Твърдост, изпитания, дай сълзи за грях. Може да е прообразваш. Да, защото всичко от Бога и сълзите са от Бога и... Когато е бил на сериозна операция на кръвнащия стол.
И ние те молим и да се смириш над Него. Тези дрехи символизират Негото тяло. Каквото ти е съгрешавало от малко детенце до днес, бъди милостив. Покри всичко с Твоята кръв и прости греховете му. Да, Господи. Ако с него, срещу Него си изговорили клетви, магиосничества, заклинания и други сатанински дела, разрушили. Господи, ако има наследствена обремененост от родители и прародители до трети и четвърта рода, покри всичко с Твоята кръв. Смили се над Него и помилвай го, Господи. Ето, издигаме тия предмети, да бъдат осветени от Твоето присъствие. Да, и като бъдат поставено в тялото на този мъж, да се разпръснат всички болестни, зли и чисти духове. В името на Отца, Син и Светия Дух, напуснете тялото им, болестни, зли и чисти духове. Напуснете духа му, душата му, дума му. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Господи, искаме да изпълним Твоето Слово. Тези предмети символизират Негото тяло. И Ти си казал да бъде помазан човека с масло, Господно име, и молитвата, която е с вяра, ще предигне страдалеца и по грехове и сторил, ще му се простят. И затова тези предмети ще бъдат помазани и това помазание да стигне до тялото. В името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. Здраве, благословение, очистване, освещение. Амин. И за вечен живот. Значи, си, брат Сашо. В гръбначния стълб виждам една уменицентна лампа, е такава, като тая свети. И аз видях улична лампа. Благодаря на Господа. Улична лампа видях. Да. Лампа това. Значи, идва светлина. Да повярват на притерението. Като свето нишка около там след операцията, пак се е повярваме. А, в смисъл, то е светло, означава, че засенчва лъчите. Нещо пречи. Успоредно на постъл. Еми съмнение, некво съмнение. Да пречваш и магина. Брат Алексей, как е, какъв баща ти помежи? Майка, какво че има Исус? Аз съм го виждал. Единия му крак трудно се движи, не може да хвасти другата ръка. Ако Господи, молим Те да осветиш тези дрехи, които са символ на тялото на Иван, който е баща на брата Алексей. Милост Господи. Според свидетелството на неговата съпруга, той получил инсулт, не може да хваща, не може да се движи единия крак. Но ние знаем, че Ти си в контрол и затова Те молим, бъди милостив към Него, прости греховете му. Той човек, увличал се е наляво надясно. Твоето Слово казва, няма такъв човек, който и малко да е живял на тая земя и да не е съгрешил. Но Ти затова дойде, Исусе, затова страда, затова Те биха, затова Те заковаха на кръста, да заплатиш нашите грехове и Неговите грехове. Милост Господи. Молиме Те, смили си за Иван и цери го и помилвай го, Господи. Ето аз полагам ръце върху тази дреха, която символизира тялото му и Те моля това Слово, което Ти казваш, ще полагат ръце на болни. Те ще бъдат здрави, да дойде това Слово върху Иван и да изпълни това, за което Ти си го предназначил. Амин. Освен това си казвам, болните да бъдат помазвани с масло в Господното име и молитвата, която с вяра ще ги привдигне и ще им се простат греховете. И затова предлагаме тази дреха да бъде помазана. Амин. Името на Отца, Сина и Светия Дух, със здраве, благословение, очистване. Амин. Виждам един мъж, който плува. Плува, да му кажеш да плува, да ходи на плуване. Добре. Между другото, аз съм чувал, че за възстановяването от инсулт препоръчва плуване. Тези, които са болни, на моя шеф, детето се е родило такова с парализа, мисля, че беше, и бяха сложили в басейн да проходи. Не е неверно. Първо да проплува и после да проходи. Стигнахме до четвърта глава ли беше. И тъй аз, окованик за Господа, моля ви да постъпвате достойно за званието, за което сте призвани. С всяко смирено мъдре, кротост,
и великодушие, като се търпите един други с любов. И залягате да запазвате единството на духа чрез връзките на мира. Едно тяло сте и един дух, както сте и призвани към една надежда на вашето звание. Един е Господ, една е вярата, едно е кръщението. Един е Бог и Отец на всички, който е над всички, чрез всички и във всички нас. И на всеки един от нас благодата е дадена по мярката на дара Христов. Затова е казано, като се възкаче на височина, плени плен и даде дарове на човеците. А възкаче, що означава, ако не това, че той е слязал по-напред в най-долните места на земята? Слезният е същият, който се е и възкаче по-горе от всички небеса, за да изпълни всичко. И той поставя едни за апостоли, други за пророци, други за евангелисти, други за пастири и учители, за усъвършенстване на светиите, делото на служението в съзиждането на тялото Христово. Тук сме в Синца, достигнем до единството на вярата и на познаването си на Божий, до състояние на мъж съвършен, до пълната възраст на Христовото съвършенство. Та да не бъдем вече младенци, люлени и уличани от всеки вятър на лъжливо учение, по лукавството на човеците, по хитрото изкуство на измамата, а с истинска любов да растем по всичко в онова, което е глава, Христос. От когото цялото тяло стройно, сглобено и свързано чрез всички дарувани свързки, при действието на всяка част според силата й, нараства, за да се съзижда в любов. Това, прочие ви говоря и за свидетел призвавам Господ, да не постъпете вече като постъпват и останалите езичници по суетата на ума си, бидейки помрачени от разум, отстранени от Божия живот, поради тяхното невежество и ожесточаването на сърцето им. Дошли до безчувствие, те се предават на разпъство и ненаситно вършат всяка нечистота. Но вие не тъй познахте Христа, щом наистина сте чули за Него и в Него сте се научили, както е истина в Исуса. Да отхвърлите от себе си ветхия според предишното ви живеене човек, който изтлява в преластителни походи, да се обновите в духа на своя ум и да се облечете в новия човек, създаден по Бога в правда и святост на истината. Заради това, като отвърлите лъжата, казвайте истината всеки на ближния си, понеже сте членове един другиму. Гневете се, но не грешете. Слънце да ви не залязва гневно, нито давайте място на дявола, който е крал да не краде вече, а по-добре е да се труди, като върши с ръцете си полезното, за да има що да отделя онумува, който се нуждае. Никаква гнила дума да не излиза и достата ви, а само добра за назидание във вярата, за да принася благодат на слушащите. И не оскърбявайте Святия Дух Божий, с когото сте запечатани за деня на избавлението. Всяко огорчение, ярост, гняв, вик и хула да бъдат далеч от вас, заедно с всяка злоба. Добивайте един към други добри, състрадателни, прощавайте си един другиму, както и Бог ви прости в Христа. Амин. Много хубаво. Седнеме. Много насърчите. Постъпвайте според званието, към което сте призвани. Думата християнин задължава. Задължава. Ние сме посланици, християните сме посланици на тази земя. Ние трябва да носиме това послание, което Бог е дал на апостолите, на светиите и е стигнало и до нас. Когато един посланник в
български посланник отиде в друга страна, той трябва да внимава на поведението си, на държането си, на живота си, защото по неговото поведение и държание хората си дават сметка какво представлява тия, на които той е представител. Когато бехме във Франция, се молихме за едно момиче, Зора се казваше, тя беше алжирка и предстоеше операция, искаха да й режат краката от бюргер. Но когато ние с Пламен се помолихме за нея, една молитичка там накрая се помолихме и тя дойде в понеделник в квартирата, почна да скача там. Ние се чудиме, защото не знаеме, тя си говори на арабски, нищо не разбираме. Обади се, доведе там един арабин, той ни превежда. Когато е отишла на операция, те са хванали ръцете и са видели, че има пулсация, че кръвта си минава по вените и се отложи на операция. И тя отива от църквата и свидетелства и казва, двама българи се молиха за мене, пастир казва, знам и какви са българи. А, не ми говори за българи, моля се, моля. Не ми говори. Тук има 70 души българи и 65 са в затвора. 70 души българи и 65 са в затвора. Какво тия мои сънародници носят по света? Какво носа? Обаче Бог нареди нещата после така, че се молихме за неговата тъща ли се казва, жена му, майка. Болна от рак на белия дроб и Бог е изцели. И тогава той е станал и казал, аз не съм бил, но там един от Силистра ми каза, извинявам се за моето отношение към българите. Не всички българи са такива. Нали? Има и такива, има и инак. И затова ние трябва да бъдем внимателни. И особено искам тук да ви обърна на тая дума. Великодушни! Великодушни! Великодушният човек е строг към себе си. Това е неговата характеристика. Великодушният човек е строг към себе си и милостив към всички останали. Това е да си великодушен. А не да съдим и другите, а да сме велико, да сме милостиви към себе. Нали? Както някои казват, нашите грехове, нали, като сгрешим, ги слагаме на гърба, а на съседите, като сгрешат, ги слагаме отпред. И само гледаме техните грехове. А нашите грехове къде? Великодушни. В тая глава има много неща за поучение. Да бъдем великодушни. Внимателни едни към други. Така ли сме? Не сме такива. Караме се, чапкаме се, което не е прилично, не е редно. С всякакво смирено мъдре, смирени и мъдри, с кротост, с великодушие. И като се търпим едни други, трябва да се търпим. Един е по-емоционален, ще го търпим, друг е по такъв сърдит и него, всички трябва да ги търпиме. Но обърнете, тук има една много важна истина, която никой не трябва да забравяме, защото от тук се раждат разни ереси. Един дух сме, призвани към една надежда на едно и също спасение. Всички християни сме от един дух, но всички християни са си образували партии, направили си устави и казват, ние сме прави, вие не сте прави. Вие, католиците, нищо не струвате, пък протестантите да не говорим. Тие са сектанти, уния са... А те пък говорят за права. Те са номинални християни, тие не са християни, те не са покаяни, те са номинални. Отде знае, че са не са покаяни. Във всяка деноминация има хора, които светят. Понеже аз съм обиколил и съм бил във всяка деноминация, която е в София. Баптистката, тая методистката. Там имаше една жена, която светеше. Тя излъчваше лъчи, като говореше с хората. Сестра Костадинка. И аз сънувах сън, че са си събрали пастири от различни деноминации
И да, между тях, а не я и укорявах. И знаете ли кой укорявах? Че не можел да говори на чуж език. Нали, немала кръсвятия дух. И тя седи, сана беше, че се намираме на площада на авиацията, отгоре на мост. И там са си събрали братя, сестри, пастири, 50 и други. И по едно време, както седи между нас и страх Костадинка, дрехите им блеснаха. Станаха бели като сняг. И тя полетя нагоре и така, ооо! И отиде горе в небето и зад един облак излезнаха две католически монахини, отдолу бели, а отгоре черни такива на метал. Панаха е така, оп, и я скриха зад облаци. А брат Зарев се обърна и вика, братя, ние май няма да може да отидем там, дето отиде страх Костадинка. Тя от методистката църква. Георги Тодоров от 50-та църква. Аз не знам, но чувам глад. Небето посрещна с арфи Георги Тодоров. И на другия ден ми каза Георги Тодоров починал. Небето го посрещна с арфи. Небето го посрещна с арфи. Сърувам, че отивам на църква в Конгрешанската църква. И там стои един брат, облечен като полука, с дълго вало и едно момче държи, момченци държи вало. Той е от Конгрешанската. Разказах съня на сестрите му и тя казва, понеже е починал вече, той е починал. Мога да го кажа. Брат ми взема едно кръгло сираче и го отгледа, докато порасна, изучи го, завърши висше образование, ожени го и му казва, ако искаш, можеш, ако искаш да те осинувам, дали да носиш моето, ако искаш, носи името на бащата. И момчето казало, ще носа името на бащата. Какво пише откровение? Белия ви сон са правените дела на светини. Амин. Димитър Мишев се казваше този човек. Димитър Мишев. Конгрешанин. Конгрешанин. Димитър Мишев. Във всяка деноминация има хора, които светат. Във всяка. Във всяка. Жената на брат Димитър Куличев, нали каза, че си имал сън. Жената на брат Димитър Куличев. Жената на брат Димитър Куличев. Сватба. На небето има сватба и тя се жени. За кой се жени? За Христос. Жената на брат Димитър Куличев. И други, други, други. Господ ми открива, че от тая църква, от оная църква, от оная, не е толкова от големо значение от коя църква е. Отдолу към Арци, братовчет на, първи братовчет на баща ми, сънувам, че там, където е манастирчето, има един трон и там стои, и там започва съда. А манастирчето сега е Света Троица. И аз съм там и други хора, но излиза един мъж там, съдята става от трона, подава ръка на този човек, дето го съди и му казва, Николе, радвай се, ти спечели вечен живот. Амин. Чичо Никола, няма никакви дарби, никакви такива, но това, което всички знаят селото, беше най-кроткият човек в селото. Когато той говореше, от устата му като чели мед течеше. Като те види, чувстваш, че той човек те ви... Пешо, какво прави баща ти? Как си? Радва ти се. Чувстваш, че ти се радва, че те е видял. А какво? Казва Исус, кой ще раздели земята? Блажени кротките, защото те ще раздадат земята. Блажени кротки. И така, във всяка деноминация има хора, за които Господ ми е откривал, и православни, и католици. Тая неква от Еквадор светица, папата бил в Ада, защото бил съборил Съветски съюз. И там с кой беше това американския президент? Рейган. Двамата се мъчили в Ада. И аз се моля, Господи, наистина ли папата е в Ада? И го виждам папата в снежно-бели дрехи, с още един такъв свещеник.
И папата идва при мен и ми се усмихва и казва: а ние с теб два пъти сме се срещали. Към кога сме се срещали? Аз не помня, да съм се срещал с папата. Но ми се припомни после, като разсъждавах, когато стреляха по него, аз се молих да остане жив. Господи, изцели го, опази го, Господи. Опази го! И когато беше болен накрая и питаха журналистите, питаха владиците там, нали, ще се помолите за папата, те казват, канона не позволява. Викам, Господи, мен канона не ме вълнува, аз се помоля за папата. За папата ще се помоля. Тоест, когато ние се молим и ние получаваме, ние се виждаме. С тебе сме се виждали. И сега, моя приятел Юлиан ми донесе един портрет ли, икона ли, ама то е повече като портрет, е толкова, че папата се моли там. Викам, това е за някоя църква, викам, къде ми го носиш на мене? Всеки ми носат дома и дома е старало само пълно с икони. И затова някой евангелист казва, а, манете го Петър Веле, той има икони в къща. Щом имаш икони, значи си лош. Така ли е? Наистина. И аз се помолих и се моля, ама бех се легнал вече и казвам, Господи, наистина ли Йоан Павло II е при теб? И такава сила ме изпълни, че стей да подскоча от лъгу. Такова помазане и такава радост и такава сила ме изпълни. Благодаря ти, Господи. Не вярвам на тая лъже пророчица. Той е в ада, защото бил... Той ли се бори с Исус? Папа, един дядо, и то ранен, и болен, и той се борил папа. Това са вестници. Така че, във всяка деноминация, няма значение. Всяка деноминация има отклонение. И всяка деноминация е с претенции, че само тя няма отклонение. А то не е вярно. Това не е вярно. Всяка деноминация. Макар че, ама ние пазим тия решения, ама ние ония. И пазите. И въпреки, че пазите, всеки ден грешиме. Нали? И затова. И по-надолу, един е Господ. Един ли е? Един. В три лица. Само че в три лица. И тук, като кажем на некои евреи, да ви ние вярваме в единия Бог, да е какъв е ден, вие вярвате трима богове. Един Бог Отец, Бог Син, Бог Святи Дух. Един е Господ. И какво става по-натам? Една е вярата. Една вяра имаме. Коя това е вяра? Вярата на Божието Слово. Така казва Божието Слово. Много пъти го повтарам, че майор Николов, Държавна сигурност, ми казва, аз искам да знам истина. И аз го казвам, господин майор, не можеш да знаеш. Как така не мога? Ма не можеш, викам да знам. Абе, ти чуваш и бе, аз искам да знам истина. Не можеш да знаеш. Защо? Ма защото вярваш на лъжата. Ти си повярвал на лъжата. Как ще ми докажеш? Ти докажа. Вашия другар Сталин повярва ли на доктор Зорги, че Хитлер ще нападне съветския си? Повярва ли? Е, не повярва. А защо не повярва? А защото е повярвал на неговите разузнавачи, че няма да повярва. Така и вие сега вярвате на тия доносници, викам, дето пишат тук срещу нас, и вие не може да знаете. Вие, ти откъде знаеш за доктор Зорги? Викам, аз да не живя на Луната. Нали, аз слушам, чувам и така нататък. И така, човек, за да знае истината, трябва да повярва на истината. А не да вярва на лъжата и да иска да знае истината. Да иска да знае истината. И така, вярата идва от слушане, а слушането пък от Словото Божие. Трябва да слушат Словото Божие. За съжаление, Словото Божие беше заключено в България. За децата. Не, що да говорим? Това е истина. Това е истина. 44-та година, 48-та ни, коя там, забраниха вероучението. Подгониха хората, гонат ги на хората църква, гонат ги, сега излезнаха и тия решения на Централния комитет на БКП от 57-ма година, да се забранат венчавките, да забранат топела, да се забрани на покойниците, да се забрани кръщането на децата и
ако някой партиен член си кърси детето, веднага го викат и изключват от партия. Защо? Какво е направил? Какво е направил? Защо? Защото не искат да се знае истината. А тук Библията е истина. И библиите се преследват. Все пак България и благодарение и на Людмила Живкова, дано това да й помогне, защото нали, аз сънувам, че тя потъна и се удави в едно езеро и майка и ми пита, може ли да бъде спасена и чувам глас, който каза, може. Ако половината от богатствата и парите на семейство Живкови бъдат дадени за лекуване на, на онкоболни, ако половината си пари, само половината ги дадат да лекуват онкоболни, тогава може. Ма ще ги дадат? Не знам. Не знам. Но тя какво направи? 10 000 библии по това време напечати и аз получих една такава библия. Напечати 10 000 библии. Тя ги правеше с друга цел, нали? Народа да се култивира, да стане култура, макар че тя си вярваше и на Ванга и така нататък. Но тия библии се пръснаха малко. Сега имаме свобода. Печатат се библии, всеки може да си купи библията и може да научи истината. И другаря майор Николов да си купи една библия, да я чете и ще научи истината. И другите полковници там и какъв беше то, Асенов ли беше главният вербовчик, и той да си купи една Библия, да си чете и ще ни учи истина. Там е истина, във Божието Слово. И там, обаче, ако чете без вяра, брат Луха от 50-та църква подарил една Библия на своя директор и той каза, бе Луха, чета, чета и нищо не разбира. Чета и нищо не разбира. Той му казал, другаро директор, тая книга се чете при особено положение. Какво положение? На колене. Е, как на колене? Коленичи, почи да се молиш и чети Библията, Бог ще отвори ума да я разбира. Трябва да ти отвори ума, Господ, за да може да я разбираш. И ние намираме, ето сега четем и пак, нали, сме доволни, че научаваме. Едни и същи неща ги учим и ги повтаряме. Един е Господ. Един е Бог Отец на всички, който е над всички, чрез всички и във всички от нас. Не можем да го разберем, ама е така. Който е над всички, във всички и чрез всички. И на всеки един от нас благодата е дадена по мярката на дара Христов. Едно е кръщението. И тук се върши голема грешка, когато евангелските църкви кръстени си, да, къде? Православно. А, ние тия кръстенета в купел да ги признаваме. Или в католическата, или в някоя друга. И второ кръщене. Едно е кръщене. Второто кръщене е отстъпление. И по-късно е, по-далеч, по-късно, аз разбрах, нали, като четех там решенията на Вселенските събори, 124-то правило, има анатема. Който проповядва второ кръщение, не, който проповядва да не се кръщават деца, да бъде анатема. А колко много евангелски пастири проповядват да не се кръщават деца. А те са под анатема. Тия пастири са под анатема. И още 56-то ли беше и 9-то правило да не се повтаря кръщането. И се цитира точно тия стихове. Едно е кръщене. Един е Господ, едно е кръщене. Не може пет пъти да се кръщава. Така че, ако сте се кръщавали по два пъти, три пъти, молете се Господ да ви каже кое е законното. Първото. Първото е законно. После да се кръщавате и 10 пъти, то няма полза от това. Брат Златан
ми е казвал, че един брат там от 50-та църква решил да се кръсти и във всички църкви. В Адвентната, Баптистката, Конгрешанската, Православната, Католическа, на всеки да се кръщава. Отива и иска да се кръсти, те го кръщават. Е това какво е? Едно ли е кръщение? То е едно на всекъде. Къде и да отидеш, в какво име те кръщава? В името на Отца, Сина и Святия Дух. Само че в Божия църква по едно време почака да кръщава само в името на Исус. И това е ерес, което дойде от Америка. И се казва Only Jesus, само Исус. И аз го срещам пастир и го питам, абе Еленко, какво проповядвате, вие кръщавате само в името на Исус? Защо го правите? И защото, вика брат Петре, караха американците два тира с помощи, вика, и ние им дадохме думата и те почнаха да проповядват това. Ма тук ли са американци? Не отидаха се. И като се отиши, като се намоли и кази, това е ерес. Благодарим ми за помощите, обаче това е ерес. Не може. Only Jesus. Кой го казва? Исус какво казва? Идете и проповядвайте Евангелието на всяка твар и кръщавайте ги в... В какво? Името на Отца и Сина и Светия Дух. И Светия Дух. Ама не, то е било за едно време. Нема едно време. Библията е за едно време и за сегашно време. И по-надолу ни говори апостола за това, че така кръщението, един Бог, че на всички от нас е дал от Неговата благодат, както на Него угодно. И е дал, защото е следнал до най-долните места на ада и е извадил оттам и се е възхачил на най-високите места и е пленил и е раздал за да изпълни всичко и е раздал тия дарби на човеци. И той нареди едни човеци за апостоли, други за пророци, други за евангелисти, други за пастири и учители, за усъвършенстване на светиите в делото на служението и съзиждането на тялото Христово. И всичко това тия апостоли, пророци, евангелисти, евангелизатори, пастири, учители, всички трябва да се трудят за съзиждане на църквата, а не да воюват едни срещу други. За да достигнем до единството на вярата. Как ще достигнем до единството на вярата? Като се откажем от своите себични такива и своята деноминационна ревност. Ние сме най-прави. Всички сме грешници. Ние сме най-прави. Това е най-големата лъжа, която дявол я подпърля. И от тамбоните ние сме най-прави. Една конференция в Ягодово. И аз бех там. Но говори там един възрастен брат и казва, християнството е като една чаша мляко. Отново от тайката са католиците и православните. По-нагоре са баптистите. Още по-нагоре са методисти. По-нагоре са адвентисти. Още по-нагоре са методисти. По-нагоре са конгрешанти. И ние 50-те сме каймака, брат. Каймака. Обаче не знам как съм го погледнал, срещнаха ми се погледите, аз бях си усмихнал си. Е, трябва да уважаваме и тия дето са на дъното на чашата. Вика, трябва да ги обичам. Какво е това? Гордост. Какво прави Господ гордели? Противи се на гордели. Противи се на гордели. Проблема на много хора е, че са горделиви. И оттам идват шамарите. И питат защо? Еми защо си горделив?
Защото искаш ти да се пазариш с Бога. Не можеш. Не може. А защо трябва да бъдем усъвършенствани и да достигнем до единството на вярата? За да бъдем люшкани от всяко лъжливо учение, което идва отвън обикновено. Само ние сме прави, само вие сте прави, тия са такива номинални, уния са не знам какви, а тия точно, които го говорят, точно те не са прави. За да не се люшкаме след тия фалшиви учения. А да растем в любов към онзи, който е глава на тялото Христос. От когото цялото тяло, стройно, особено и усърдно, чрез всички дарувани връзки, при действието на всяка част, пред силите и нараства, за да се съзиждаме в любов. Всеки един от нас е клетка от това тяло и всеки трябва да работи за любовта, за съсиждането в любов. Стройни в любов. Как да го обичам? Една слушах една сестра да се моли, на бачо Киро беше поверичил там на горе на Павлона и се моли Илата. Исусе, Исусе, аз много те обичам, Исусе, Исусе, аз много те обичам. И аз казах, Господи, аз така не мога да се моля. Аз това не мога да го кажа. Исусе, Исусе, много те обичам. И сигурно не те обичам. Сигурно аз не те обичам. Щом като не мога да кажа, Господи Исусе, аз те обичам. Не мога да го кажа. Обаче отивам на работа и там един събрал хората, атеист, и говори против Исус, говори против Дева Мария, говори против Исус. И аз се спрех на вратата и го слушам. И си казвам, Господи, сега на тоя ще идва да му ударя един песник и ще му затворя устата. Ще му затворя устата. И тогава чувам, защо ще го удръж, нали не ме обичаш? Нали не ме обичаш? Ние не разбираме какво обичаме и кого обичаме. Знаете ли кога обичаме? Когато загубим нещо. Да, една тайна тук ви казвам за Панталей и казах, като получи тебе Рушка, нали Исус, сега разбрах, че много я обичам. Но сега ли ме, чак сега ли разбрах. Разбираш ли? Ние някой път е така, като загубим, нали, кой би се вади по телефона, може би тази Сашка, баща ѝ внезапно е починал, вика ние не знаеме колко много, не си даваме сметка колко сме обичали баща. И само се кара, и само се препирахме. Така и ние, така и ние. Може би дявола ни лъжи, ами бега бе, ти не обичаш, ти не обичаш Бога. Ти не обичаш, обаче като някой хули Бога скачаме и реагираме. Кво означава това? И така, не постъпайте вече като езичниците по суетата на своя ум, промърчени от разума си, отстранени от Божия живот, поради тяхното невежество, и ожесточени на сърцата им. Дошли до безчувственост, те се предават на разпътство и ненаситно вършат всякаква нечистота. Но вие не тъй познахте Христа. Обаче има и нещо друго, че в Римляните казва, когато чака да видя дали превода е там, 19. Да, Римляните 1:24. В Римляните казва, Бог ги предаде да вършат гнусни дела. Бог ги предаде на извратен ум. И това са геовете, лесбийките, които вършиха ненаситна гносота и той ги предава, Бог ги предава на този демон. На тия. Благодариме на Бога, че той е Милчо, нали, ония, които го видяха, там дойде един гей на Боли на Ливада, покая се,
Почна да се моли, разболя се от коронавирус, от тая паника така и сега се обади, че беше в Австрия, се обади, че е изцелен и че е добре и че се моли на Бога. Такъв човек да бъде възстановен, да бъде освободен от бесовете, защото като вършат ненаситни, гнусни тела, Бог ги се погнусява и ги предава вече на извратено. А защо Бог ги е предал на извратен ум? Затова и Бог според похотите на сърцата им предаде ги на нечистотата, за да се безчестят телата им сами в себе си. Те замениха истинската Божия с лъжа и се поклониха и служиха на Творението повече, отколкото на Твореца, който е благословен във веки. Амин. Затова Бог ги предаде на срамотни страсти. Жените им замениха естественото употребление с противоестествено. Също и мъжете, като оставиха естественото употребление на женския пол, разпалиха се с походи един към други и вършиха срамоти мъже на мъже, да получаваха в себе си отплата, какъвто подобаваше за тяхната заблуда. А понеже се не опитаха да имат Бога в разума си, то Бог ги предаде на извратен ум да вършат онова, що не прилича. Амин. За това е станало така, защото хората не искат да имат Бог в сърцата си. Не искат, не им харесва. Не им харесва да бъдат чисти, да бъдат справедливи, да бъдат точни. Не им харесва. На тех им харесва да лъжат, да крадат, да правят каквото си искат, както Куличев в събота каза, всеки невярва човек е лъжник. За него лъжата не е нищо. Защо? Защото той е слуга на бащата на лъжата. Исус какво каза на фарисеите? Ваш баща е дявол, който е баща на лъжата и затова ви искате да ме убиете. Затова искате, защото ви казах истина. Искате да ме убиете мене, който ви казах истина. А вие, ефесяни, не познахте така Христа. Щом като сте чули за Него и в Него сте се научили, както е истината в Исуса, сега да отвърлите от себе си стария човек, предишния начин на живот, който изтлява по прелъстителни похоти, да се обновите с духа на своя ум и да се облечете в новия човек, създаден по Бога в правда, святост на истината. Затова като отхвърлите лъжата, казвайте истината всеки на ближния си. А ако лъжеме едни други, ако се лъжеме, не знам какви християни са. Гневете се, но не грешете. Слънцето да не ви залязва гнев. Който е крал, да спре да краде, а да се труди. И никаква гнила дума да не излиза от устата ви, а само добра. За назидание във вярата, за да принася благодат на слушателите. И не оскърбявайте Святия Дух Божий, с когото сте запечатани за въптеля на избавлението. Как оскърбяваме Святия Дух? Ами като не му вярваме, като говориме неверни неща, като лъжиме, като вършиме гнусни дела и Святия Дух ще се отдръпне от нас. И всяко огорчение, ярост, гняв, вик, хула да бъдат далеч от вас, заедно с всяка злоба. Ето, аз ви казвам, Чичо Никола, не съм чул за него да е викнал, да се скарал, да нещо да за него, само кротък човек и благ човек.
Но убивайте един към други, добре, състрадателни, прощавайте си един други му, както Бог ни прости в Христа. Прощавайте си и искайте си прошка, аз съм ви казал за моите квартиранти, Андрес и Мириан, мексиканци, те бяха католици, не знам, живи ли са, здрави ли са, това беше много отдавна. Всека вечер, преди да отидат да си легнат, Мириан отива и казва, Андресово, моля ти се днеска, каквото съм ти оскърбила, укорила, каквото съм се грешила против те и против Бога, моля ти да ми простиш и Господ да ми прости. Прощавам ти, Мириан, и Господа ти, и ти ми прости, ако нещо те оскърби, ако нещо те да... Прощавам ти, Андресово. Питър, чао, лека нощ, отиваме да спим. Помолим си всички и те отиват да спят. Всека вечер. И чувах много често да употребява думата прощавай. А тя е толкова лесна. Съжалявам. Прощавай. А ние се запълеме един за други, сърдиме се, не си говориме по 5 дена, защото един е казал, едно по-оля е казал, не го разбрал. Ами грешиме. Съжалявам. Колко е лесно, се каже. Съжалявам. Панчо, съжалявам за събота, че ти казах. Хората ми се обаждат и казват, моля ти се, предупреди го, не искам да ни насърчава. Сега това ми казват, това ти казвам. Нали? Искаме, ако ни насърчава, да прочете нещо от Библията. Един псалом или нещо друго, не ни занимайте с политика. Добре, добре. Така че прощавайте, ако некого съм засегнал и понеже нали, ще се молим за Йонка, тя изповяда, не се притеснява, чувства, че е изтирала в сърцето си, чете Библията, не се отолява жаждата им. По 4-5 глави, но не само, трябва да се помолиме, Господа и помогне, да отвори ума, да разбира това, което чете. Не мога да обичам Исус, даже имам чувство, че го мразя. Не знам какво става с мен, просто сърцето ми е мрак и тъмнина, намирам се на ръба на ада. Всяка вечер се казвам символа на вярата, нищо, просто нищо, не знам какво става с мен. Ами, ще ти кажа, аз имам такъв опит. Имаше неща, които върших лоши неща. Гледах мърски по телевизията, правих гнусни неща и не можех да се отърва и чувствах, че дявола така ме е хванал с едно ногтите на гръблива птица и не иска да ме пусне. И стигах до плач просто и това си го спомням сега тия дни, защото имам още един проблем, който искам да изкървам. Казвам, Господи, не мога, помогни ми, ще отида в ада. Ето ти казваше, че ще се разболея от мултиплена склероза, ако вършиме такива неща, ако гледаме мъртвите и други неща. Викам, не искам да се парализирам, не искам да умра в тия гнусни, тежки, смъртни грехове. И в един момент всичко изчезна. Разбираш ли, всичко изчезна. Помолих се и не разбрах как съм се освободил. И сега още тия неща не ме интересуват. Не си се ти освободил, а те е освободил той. Да, разбира се. Това въпрос, че вече няма потребност. За своя време. Драма. Една вечер викам, абе, няма да слушам тия политици, тази телевизия, я да видя нещо да погледам там животните. И гледам животните. И гледах там, ловят такива крокодили и легна да спа. И като легна да спа, само змиите и крокодилите и това. Нацих и това е лъжа. И това е уж за разнообразие. Уж за, е сега, с нощи показаха някакви градини там, не знам къде са, с света. В Калифорния. А? В Калифорния. Е хубаво. И като показаха цветята, аз си легам и гледам цветята.
А, така, гледай, птички, цветя. Не е такова нещо. Да. В едно време имаше и театър, имаше и филми, ама те поучителни, ама те те успокояват. Тук само побойства, само номера, само и ти разсъждаваш от тия бакуците. И затова някои хора, нали, чувал съм да свидетел, някои брате вземала телевизора и от прозореца долу. На парчета, то може да търпат. А телевизора... Може да сега си дистанционното. А? Викам, трябва да сега си едно дистанционно, да го изключи и край. Абе, извърненето да, помага, защото после и да хванеш дистанционното няма полза. Няма да се включи. И затова е възможно. Внимайте какво гледате. Внимайте за гледане. Нищо не гледаме. Аз съм ви казал. Това е един брат от Италия, който е женен, има две деца и обаче някакъв демон и нощно време пуска за възрастни там, нали, гледа порно. И е болен и няма да бъде изчерен. Господ не може да ти там и да гледа тези вкусоти. И му казвам, махни себе, върли го телевизора, той телевизора не е виновен. Двама души дойдоха тук, с проблеми с дископати. Той не е тук, а боли дърга, както и де. Помолихме се за единия и той се изправи. Излезна вънка и почна да скача по улица. Не знам дали помните. Не се радва. Започна да скача. Неговият приятел продължава да идва вече втора година. Обаче не е получил себе. И го питам. Гледаш ли по? Еми гледам. Ма нема да стане ме моята куча. Ма нема Господ, нема да дойде да гледаш ти в кучети и в къщата си и той да дойде да ти благослови. И пак си идва, пак си идва с батерици, по-добре са гледа. И он е там в Италия и той гледа. Обаче напоследък вече, обади се преди около един месец, молихме се Бог да го освободи. Каза си името там, молихме се и той се обади, брат Петре, има напредък вече, не гледам тия гнусоти, престанам и гледам и сега имам мир и спокойствие. Не може, това е свят Бог. Не може Бог да присъства в мръсотията. Кой говориш, а, това е Иван Николов, тая... Пловдивската. Отишъл вика една жена на църква и се моли. И как се моля там по време на литургията и христията? Ти ще се причастява. И забравих да нахрана процето и какво ще забравих да нахрана, забравих и леле, какво ще правя. Това, че свещеника бил прозорливен. И тя тръгва да се причитава и казва, моля да те причитава. Защо? Защо ти теб те нямаше тук? Как? Бе нямаше, аз бех пред цялото. Беше тук. Ти беше при прасета, при кочетата, при кокошките. Да. Тук беше, нали, тяло, но тук беше там при прасета и кокошките. Абе ти откъде знаеш? Бог знае, ти ковид си, Бог не знае. Бог не знае ли какво ти е в глава? При прасета и при кокошките. Така и ние, някой път сме на църква, в главата ни къде. А кълъните, чете ми Библията и аз се пащам. Чета Библията и оп, некъде е отишъл, а кълът ми отишъл некъде. То връщам се отново, почвам отново. Това трябва да го разбира да се започава. Даже някаква книга може да се. Тук някой оставил една книга за тоя. Джон какъв Библия. И аз се чета, нали сега, до сега е намира нищо лошо, но от другата книга е да си свърли. Не може да проповядва той, че нали, за братята. Ето и тук пише, братята му не вярва към него. То пише, ама има много книги, където и това е грешка на евангелските християни, на евангелските пастири. Попитайте един евангелски пастир, вземете Библията и го питайте. Това е Божието Слово ли? Да, всичко ли е Божието Слово в Библията? Да. Това е лъжа. Има Слово, което е излезло от устата на дявола.
Има слово, което излезе. Наистина ли каза Бог? Да. Да не е ето това да. А, няма да умрете, ще станете богове, като богове ще станете. И на Ева и се поиска да стане богиня, айде, хъпнати. Е, това Божие слово, устата на Бога излезе. Юда изхарести, отиде и каза, какво ще ми дадете да го предам? Това Божие слово. Божие слово. А там едни говореха за апостол Павел и Сила, проповядвайте. Всичко, което говори Павел и той, всичко е лъжа. Това Божие слово. А в Библията и затова се казва свещеното писание или светото писание. А не Библията, е цялата Библия Божие слово. Не е цялата Библия. Божието слово е словото, което е излезло от устата на Бог, на Исус. На святието. Това е Божието. Защото има слово, което е тяло. И за това оттам идват и проблемите на много хора. Пашо, Пашо, кажи, кажете, какви са новините. Как е? Ще ви дължи. Марах на музика. А, не, това го знаем. Съм имали химиотерапия, затова съм здрави. Не, става дума, че са здрави. Не, не, не. Сега аз няма да издавам на шоки, ще ви кажа и едно. И за видението, и за това, също другия проблем. Също този. Моите. Тя правите кърде. Не друго. Не на мнение, в момента ни извини. Не говори си, да? Разсейки няма, нали? Това разсейки, не може да се каже разсейки. Не знам къде, не знам. Никъде нищо. Това, което е останало по-дълбоко в мозъка, много бързо се започва. Подробно си мисля, ще разбера от вече... Етикът. Не, срещу се. Крате, процесите могат да бъдат в Божия контрол. Това е ясно. Така, не разказвай за процесите. Кажи, има ли... Какво е състоянието, кажи? Жизнено. Как се държи? Жизнено. Малко с нощи беше процесите. Можем да ги знам. Затова ще го обсъждаме. Има да им напомням. Думите сега, като изтишат в други ден, не изтишват. Не е лошо да дойдете. Напомних ли тези смъртните векове, които извършват хлеб, произнасяне от кръщи срещу мене. И как избухна, и смърт ли избухна от това нашия нещо, което... Тревонето е тук. Да, аз имам и още едно видение. Една козичка на планината е застанала с предните си крака върху една скала.
И долу някъде далече има една ливада. И на ливадата има козе стадо, но тая козичка се отделива и седи така върху скалата. Скалата? Върху скалата седи козичка. Напомня ми се, сметка за всичко, напомня ми се и това, което се казва, нали, че през месец април ще има разчистване. Това, а това, че нали козичка се отделила, значи нещо. Значи не е от овците. Пепо, не е от овците, от козите. Това не е много добре. Да се покаяваме. Не е добре, аз това не прекъснато и говоря. Да се покаяваме. Да. И аз си съм да кажа нещо. Молих се при няколко дена за теменушка, беше в болницата, аз се обадих. Много силно ми дойде да се моля. Обаче от тогава ме боли корен. И затова съм дошъл да се помоля. Да се покая, аз се молих, гоних дистанционно, обаче нещо може да не е от това, може да не е от това. Нека се покая, нека се покая. Няма нищо лошо. Ама дойде ми си... Един съд, който не може да ти е поди. Първо, че си отивам, аз бил съм някъде в чужбина и депривирам и викам, сега има чип на вратата, да види са го следили и нещо, ви ще мога да отворя, докато отидат при вратата, те се отвориха, минах. Обаче при апартамента ми там се строи, не мога да си влезам в апартамента. И се направила една такава пътека от мраморна пътека нагоре до вратата на апартамента. Като рампа? Като рампа? Като рампа, да. Ама много тъмно. И там работят някакви майстори, специалисти и нещо почакат да ми покажат и гледам и че носят разни такива плоскости и мраморни. Работят нещо. И аз викам, айде като оправите, ще излеза. А излезах по-нагоре, излезах на една висока там. И там виждам, нали, двама душите, които аз им съм го споменавал, това, че теки сето са кратали жито, огромни купища са жито и те го войди са цека такова. Те са починали два. Те войди са жито. И го правят там и там. Викаме, какво правите тук, бе? Е, виждаме, сме като тебе. Това само ми казах. И видах дървета и на тия дървета лозници, около всяко дърво лозници и гроздове. Обаче на всяко дърво се кацвила по една жена и яде от гроздове там. Гледам и тия жени, какво правят там по дърветата? И се чуе един страшен вик от небето. Ще ви изстреляли нещо такова. И се появи един булдозер, обаче това булдозер, със стрела, с голема стрела и дали така сгребе. И като замахна така първото дърво и тази първа жена се плюсна на земята. Отиде на второто, удари дървото, тя падна и трето дърво, четвърто дърво и тия жени падаха по земята. И аз се чудах какво е това, но така ми се, в мене ми дойде още в съня. Тия жени са влезнали чужди семейства. И ограбват мира и благословението на това семейство. Дали чрез сексуални грехове, дали се бъркат там, а мъжът ти не е за тебе, а синът ти не е такъв, елина, се бъркат в чужди семейства. И това Господ не го обича. Аз съм ви казвал за моята стринка, съжалявам, тя е разнесла една лъжа, че една жена е кабинела на мъжа си и когато тя почина, Господ ти покажа за тая лъжа и осъди да им свърна. Ти знаеш ли, че тая жена е кабинела на мъжа? Знаеш ли, не е кабинела? Защо е нарочно и свърнете? Ние ли ти даваме сметка какво става? Не можем ли да се бъркаме в чужди семейства, да влизаме вътре в семейство? Да. Да. Така е. Това ми подсеща нещо.
Просто подъяснявам, като чуя името на едно приятелче на Ицко, което сега може да вършат, да се върши някои непозволени неща, пушени, не знам какво. Да, много. Прехвърля контролно си просто някакъв направо демонична такава една... Който обича света, мрази Бога. Е, точно, точно това няма да се отвлекува химиотерапия, приключи терапия. Демона няма да ти гони химио и лично. Това ще не изключва. Правилно, да. Но не изключва. Може да вече да е един и да си начин на човешките. Мога да изчезне. Не, ще се молим за него. Кажи, че сме тук, а сега се молим за него. Искам да слушам. Не можеш да се чудиш какво е на нея. Тя е подвластна. Не може да реагира като обикновен човек, да разсъждава. Не ги търси и връзките така. И други тогава поговорят. Да се обясниш. Аз няма право. Това е което е за усърт. Кръв, което е което е. На лекарството не можем да правим. Ние предварително не желаем. И така. Рак имат тия, които не вярваш и там не вярваш. Вижда се като по-високо. По-високо се вижда от така ли, че... Измамата, измамата. Врага така прави, измамва човека. Да, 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 човека, че това е по-високо. Тя се само залъгва, да. Тя се е излъгва. Трудно ти е да усетиш голямата разлика между човека без демон и човека с демон. Да, сещаш, ама? Да, да. Търсиш? Но така, много ти, които имаше, от време на време се проявяваше и във всички случаи, обаче много умело усещах демоничната, на демон, играта на демона. Как, когато се опитвам да заговоря, че трябва да се покаже за това и за конкретно и посочно. Брате, не спори с демона, а се опитай да предизвикаш нейното участие, нейната личност. Трябва да ги разделиш. Да разделиш нейната личност от демоничното действие в човек. Като успееш да го разделиш, да общуваш, да общуваш с нейната личност, а не с демон. За него добро да се покая. Аз се обещавам. Обичам се, обаче, винаги, когато се опитвам така смислено да... Тя не е склонна. Избъртре и да го отмолява. Излъгания човек си мисли, че не е излъган. Излъгания въобще не признава, че е излъган. Няма как да става. Сега ще направим някакво думи и ни трябва. Аз ви казвам. Така. Беше в това района, че ще го отговорим. Така. На другия път. Слава, че е по-демонични от тяните. Това се разресна. Се почува и има това. Има малко. Да. На другия път.
скрие, максималните пари, ще ти включат и химиотерапия, и лъчен лечение и бъди сигурен, че ще ти го предложи. Служеме тя, Мирослав. То не сме го предложиха. Мо направиха и от тия и му казаха в началото, че е добро качество. Помниш? Да. И като мина един месец или два месеца, три го викат и казват, абе, греши ли са вика там? Значи, не, допълнително. Един наш брат от Балтийската църква, който имаше тумор на ортото и не може да се опери. И той ми даде химиотерапия. И ние се молихме за това момче и той сега е жив и здрав и работи в библейската Как се казваше, Александра ли беше това малкото 16 годишното момиче, което мина през химиотерапия? На Сашка дъщерята, не знам как се казва. Ама, Сашка дъщерята. Точно Александра. На Сандра. А има образование на ортата, не може да се оперира до сърцето и казва, невъзможно да. Ние се молехме за Стефан. Нашето събрание се моли за брат Стефан. И Стефан се оправи и оздравява, правеха му химиотерапия. И е жив и здрав и сега работи в библейско дружество, от него взимах Библии. От две места мои много близки свидетелстват за това, че даже според медицинската статистика, статистиката показвала, че без след такава операция, без химиотерапия, шансовете са до една година. А иначе с химиотерапия от 10, най-малко 10 пъти повече се увеличават шансовете. Колко процента след химиотерапия оживяват? Колко процента след химиотерапия пълен курс? 1% и 7%. 1% и 7%. Остават живи. А в Съединените щати е 2,5%, а в Австралия е малко мисля към 3%. Австралия, след химиотерапия. Това го казва професор Лачезар. Насъбрали се статистика? Не става. Това е събрали се от цял своя статистика. Има и целени, има и целени парк Петкинс. И
все пак това е главата на Мирослав обрат на костта. Да, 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 да. Това е главата, тук е мозък. Ама ти на терапията ти го казва? Да, в целия организм. Абе, говорим ли библейски неща? Нека да си говорим и библейски неща. То са ли библейски? Да, библейски говорим. Сашо е лапава там. Да, ми се три дни пост. И той пост и молитва. За всички. Три дни строг пост и молитва му се дава. Без вода. Ма ние по всеки въпрос има значение. Да. Какво ще речем? Без никакво ядене или с... Само вода. Всеки, който мога да приема от събранието. Ни да не, ни въобще. Да. Но, виж сега, с тия пости, аз съм свидетел как някои хора пострадаха и даже си отидаха, защото 7 дни, ни хлеб, ни вода, брат Данчо 12 дни, ни хлеб, ни вода и на 12 ден умряха. Аз да си изповядам, че не паза пост, понеже с нощи до 4 часа сутринта съм работил вкъщи да оправяме и хиляди неща още има да се правят. Сега, когато се даде такъв пост, почне да постиш, ако този пост е от Бога, нито ще ти се яде, нито ще ти се яде. Аз съм далижен да го подкрепиме, примерно аз един ден, брата по един ден, друг, нали, който може, нали? Три дни поеда. Три дни, казва той. Примерно аз един ден, друг, Сега трябва да приготвя за други ден хиляди неща, има хиляди, още на главата. Ама щом ти пречи и те смущава това, че ще трябва да постиш или не го правиш и толкова. Да, какво? Може би той няма да може. Поста трябва да е от сърце. Така е. Даже сърцето ни има. Защото няма нужда от сили. Да. Помоли си, шо се... Доварил, когато давах миналия път, беше се давал видението да не прави химиотерапия, тези на кръвта изследванията беха перфектни. С малки такива отклонения, примерно там диабет, нали, с повишена единица и т.н. Малки такива отклонения, когато се даде тук с сестра Цеца и брата ли, не знам какво се е дало точно, но да не се прави химиотерапия, наистина след няколко дена издадаха резултатите, беха в добри такива показатели, нали, средни показатели. Примерно диабета беше с една единица и нещо отгоре, нали, 5,5-6,5. И те няма да правят химиотерапия. Ама тук въпросът е духовен и физически. Да, ще унищожиш рака, демонът ще остане. И рака пак ще появи. Дали ще е в тази форма или нещо друго? Щом стои демонът, той си действа. Така че това е... Че ще оцелееш една година и ще отидеш в ада. Какъв е смисъл? Кой както вярва. Аз между другото мисля, че наистина тая омраза от майка ми към този мой кратко. Тия въпроси за химиотерапия, лъчетерапия, личността, трябва да вземе този мата. Вие човек. Аз ще кажа и едно. Мина, не бях казвам. Имаш много поздрави от себе. Първи да скажа себе. Аз викам, имаш много поздрави от себе. Можемо ти първо здравяване и такива. И тя вика с усмивка и напомня, че вика, аз разбраша майка му време на езиката. На моята племеница са тя се разплакали, определени... Такова разчувства на след това, тя не само разбрача. Тя направи две или три лъчетерапии, това е лошо,
отказа се, подписа декларация, отказа се от химиотерапия, отказа се от химиотерапия и живя 3-4 години. След операция. Не, след това и се реже. Ама тя почина не от така... Абе, аз не съм от друго, че ви помогна. Тя посреща... Или Поршукова имаше рак на дебелото черво. Оперира тя, тя се моли, но Бог ти дава пост. И дава сън да купи един хляб и да го даде. И накрая се оказва така, че отива и го занася на свещеника. Да. Да. Добре, мъжи. Сега тук момент, мъжо. Няма да те чуя толкова. Разбрах, мъжо, свършихме тази работа с всичко. Сега момент е концерта, дали може да го чуеш малко. Така. Да. Хайде сега. Сега слушай, а пък ние се молим. Да, слушам. Всемогъщи Боже. Не, ти не повтаряй, ти само си казваш ами. Отче святи и праведни, идваме в името и достоинството на Твоя един роден и възлюблен син, заедно с Твоята равиня Теменушка. Да, Господи. Води ме при Тебе, Господи, защото при Тебе има живот. Ти си ни дал живота и здравето, понякога ние не ги цениме. И затова се налага да минаваме през болници, през страдания, през лекарства. И затова те молиме, бъди милостив към Теменушка. Каквото ти е съгрешила от малко момиченце до този момент, прости греховете й. Прости греховете й, защото си много милостив и много жалостив. Господи, молиме те всичко, каквото е изговорено, зложелателство, клетви, заклинания, магиосничество и други, сатарински дела, разруши ги, Исусе, защото е писано за Тебе, че като дойдеш ти, ще разрушиш делата на дявола. Сега ние идваме при Тебе с Теменушка и те молим да разрушиш делата на дявола в живота на Теменушка. Разруши делата на дявола в живота на Теменушка. Съсипи клетвите, заклинанията, проковите, направи ги нищожни. Слава да бъде на името Ти. Съсипи делата на магиосниците. Молим Те, Господи. Ти си казал, Отче святи и правени чрез Божия Дух, че до трета и четвърта рода наказваш ония деца, чието родители са били непослушни към Теб. И затова те молим, ако има наследствена обремененост от 3-4 поколения назад, покрий всичко с кръвта на Исус и помилвай я и освободи от всякаква наследствена обремененост. Моля те да я освободиш напълно от всякаква наследствена обременение и тя да бъде изцерена в раните на Твоя един роден и възлюбен син. Смили се за Теменушка, души святи, ти си наречен животворящ дух, ти си утешителят. Първо те молим и утеши Теменушка за това, което се случва около нея, дай мир в душата й. И оживотвори всички органи и системи в нейното тяло. Изцери я, Господи. Помилвай я. Исусе, Сине Давидов, чрез Святия Дух ти казваш, ако чрез Божия Дух бесове изгонвам, дошло е до вас Небесното Царство. Ето дошло е до нас Небесното Царство. И ние те молим с Божия Дух да изгониш всеки болестен, зъл и нечист дух от живота, от тялото, от духа, от душата и от дома на Теменушка. В името на Исус. Молим те, Отче святи, да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове. В името на Исус. Всички болестни, зли и нечисти духове, заповядвам ви в името на Отца, Сина и Святия Дух, напуснете тялото на Теменушка. Вър,
Напуснете тялото й, главата й, сърцето й. Напуснете ума й, напуснете душата й, напуснете духа й, напуснете дума й. Отивайте там, където Бог ми определил място. Господи, предаваме в Твоите проводени ръце, защото Ти си лекарът над лекарите. Ти си Господ на господарите, Ти си универсален лекар и лекуваш всяка болест и всяка страда, всяко страдание. Молиме Ти за пълно божествено изцеление на сестрата Минуша. Благодариме Ти. Очи святи, погледни на Теменушка през кръвта на Исус. Амин. Погледни Амин. На нея през Божия тагне. Погледни и благослови я, Господи. Благослови я със здраве и изцеление. Амин. Със живот и дългоденствие. Слава да бъде ними. Амин. Ето, Панчо, ти го предавам. И чакай, ако има, той ще ти предаде, ако има някакво видение или откровение. Значи, виждам една жена с гръб, която е в грешния шал, който стига, кажи, речи, долу, покрита. Не я в гръб я виждам, но ми се дава сякаш, че е Дева Мария. Вероятно се моли, а пред нея има една икона на Исус Христос. Това виждам. Вися, може, аз не знам тя дали може да се помоли на Дева Мария. Да, да. Се молихме, чувствам се благодат и мир. Тя има нужда от мир. Обаче се чува глас, приеми. Тя трябва да приеме. Да приеме Божия мир. Отхвърля го. Имаше сила при изговорването на ако са изговорили клетви и заклинание на Йосиф, също се даде голяма сила тогава, защото нали ти ще й кажеш? Да. Мисля, че пастир Чо казва, Йок и Чо. Когато един човек изговори клетва, първият поразен е устата, която ги изговори. Защото клетвата е тук на тая уста. След това поразявайте ги. На брат Христос се даде по това повод. Защото той беше назад Христо се даде по този повод още преди година и нещо каза за... Имаше предвид и нея, защото знаеше, че тя си позволяваше. Откъде това, просто се чудя, откъде и идва това да кълне. Да, откъде не. Ами и от врага, бе, брате. Ама този въпрос е до някъде и на възпитание, или не знам. Има като търнат. Да. Но да, прав си, че има и предразположеност. Да, има такива. Има такова нещо. Ако не притеснявай, не притеснявай си рак, довица, сляп, плут, парализиран. Да не ви да викне и да прокалне и Господ да чуе. Да не притеснявам. Не, това не е така. Ама тя да нищо да кълне. На подраст на деца и на техните родители пък търси робичка сега, че примерно била разведена майка му на този негов приятел, че живеела с друг мъж, че сега ще ала да роди. Лошо. Да. Брат Петре, да питам сега. Аз ти казах, молих си за Теменушка, понеже са ми много близки, от дъното на душата си така със сила и със глас гони. Викай. Обаче от тогава ме боли тук, не се чувствам добре, искам да се помоли за мен. И не знам правилно ли направих или трябваше да накарам първо да се покая. Аз ще карам първи. Накараш добре, ако успееш да я накараш. Ама патагона така, не знам дали от това ме е. Обаче от некои дена, от тогава забелязвам, че не съм добре. Искам да се помолиш и за мен. Хайде зона, плавен да се помолиш. А имаме и тук дрешки още. Дрешки имаме още. Още ще се помолиш за дрешки.
Господи, молим те за брат Пламен. В името на нашия небесен Отец, в името на Господ Исус Христос по действието и силата на Святия Божий Дух, болести душе, в името на Трединия Бог ти заповядам, напусти коремната област на Пламен. Вън, освободи, освободи коремната област. Глед, вън нечестивито, отиви там, където Бог ти е превел място. Не се връщай, не обръщай друга душа. Господи, развържи го. Каквото брат Пламен ти е съгрешил, прости му, Господи. Моля те, Господи, ако има наследствена обременност, прости му, Господи. Ако и той е клел и изговаря клетви, прости му, Господи. Разчупи всяка клетва, всяко заклинание против него, направи ги нищожни. Освободи го и цели го съвършено. Мир дай в душата му и трай на костите му. Молим те, благослови и цели, помилвай брат Пламен, в името на Исус, Отче Свят. Амин. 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 Коя е тая Сашка, при която ходите там при ляпата Весела? Познаваш ли Сашка? Не. Ела е лапо напред. Не, не знам. Някаква Сашка ми се обаче. Тя ви каза за тебе, че сте приятелки, малката бойка. Амин. Сашка, ходите при... Веска сляпата. И ти ходиш там? Да, ходям на Сашка. Сещаш ли си коя е тази Сашка? Не, тя говори за някаква Сашка. Баща е починал на 31 март и са много притеснени. Аз не я познавам, но тя говори за някаква Сашка. Не, ми, да. Тя ми каза за тебе нещо, че сте приятелки или не знам. Да отидеме да се молиме и след това се обади. Не идвайте и трябва да ви кажа, че в 12:30, в 1:30 ми се звъни и аз не мога да спазна. Един че са ми звънат от Англия да се моля за болница и терерима. Викам, не може ме хора, въпреки утре. Ама, ми молете си се там сега, какво мога да направя? В 1:30 се молихме за Тони. На Цецка. Много лошо му е станало. Главата го боли, че му се пръсна глава. И сега... Дано да не са клели и те. Говоря това, което той ми каза. Весела живее на две спирки от него. И дъщата ми е казала, може ли да използвам туалета. И той е познал, тя е била в туалета. След няколко дена пак може да използвам туалета. И след още няколко дни вратата на външната врата на апартамента им е намазана с някаква маршрутия, ма някаква маса така, че не може да се изчегърта. И е плесната там навътре, дето се затварят, за да може да е чисти. И Антонет е чегъртал с шпаката и били после тук ще му се пръсне главата. И не мога да спи по цяла нощ. И в 1:00 се молихме за него. За 1:00. Разберете ми, аз моля се, ставам Бог ми дава сили, ама не съм железен и аз. И като легнах след молитвата на Тони, не, ама ние бехме първо при Георги, това в събота става. Бехме при брат Георги. Левата му страна, цялата, крака, главата, инсулт. Нали, аз му поладох левата ръка. Травей, нали, за да ми нали, задалеше ми. И той посегна, обаче си снаси ръката преди да ми да стигне моята. Не може да координира. Нали, разбират. И се молих за него. И като се прибрах, цялата тая лева страна и стъпна. Нали, демон. Това е демон. И ме атакува мен, нали аз и се молих. На другия ден трябваше да отидеме, не мога да стана, да отидеме при Йонка да се моли. И Йонка има проблеми, молете се за нея, във вашите лични молитви, моли ми се. Става все по-нажежена атмосфера, по-нажежена в целия свят. Така.
по-нажежена атмосферата в целия свят. Бягайте и се спасявайте. Къде са дрехите? Къде е брат? Те са тук, но ето Ханена, като искам нея, докато дойде Патрико. Да. А за този Милчо от Кюстендил, в събота, където пуснах бележката. Да. Има да. Подобрение. Да, сменили са му лекарствата и той просто започва да се подобрява. Искам това да го изпратя в Кюстендил да го помажеш. Имаш ли, ако не? А, нямам. Чакай ще ме. Смених си дрехите и чакай малко да... Милчо. Милчо. Сърце. Но започва да се подобрява. Моля ми те, този предмет ти организира тялото на Милчо. Ти си казал, а проверваните ще полагат ръце на болни, болните ще оздравяват и аз полагам ръце върху този предмет, който като бъде помазан и бъде поставен върху тялото на Милчо, моля те тези твои думи да се изпълват върху него. Милчо да бъде изцерено, сърцето му да бъде изцерено. Амин. Страшно и чудно си създал човешкото сърце. Ето аз съм в 87-та година и моето сърце е тук тело 86,5 години. Дени ми и нощи ми не се изморява. Страшно и чудно си създал човешкото сърце. И ти можеш и да го ремонтираш и да го изцелиш и да го поправиш. Също се молиме, Господи, и това слово, повярвалите ще бъдат помазвани с масло в Господното име и молитвата, която е с вяра, ще ти вдигне сърдалеца. И затова аз помазвам този предмет в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Да бъде осветен и когато бъде поставен върху тялото на Милчо, Святия Божий Дух да подейства в името на Исус и сърцето на Милчо да бъде изцерено. Слава Божия и за наша радост. Амин. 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 Сега, бабата и дялото на Мартин, Ромадер, ще им ги занесат. Господи, помазвам тези дреги в името на Отца и Сина и Святия Дух. В името на Отца и Сина и Святия Дух да бъдат осветени. И когато тези дрехи бъдат поставени върху тялото на тези хора. Демона на коронавирус да напусне телата им. В името на Отца, Сина и Святия Дух. Дух на коронавирус, напусни телата им. Освободи сърцата им. Отиви там, където Бог ти обрежда от мен. И се връщай и не обрежда и друго. В името на Исус. Амин. Илю и Татяна се казва. Илю и Татяна. Господи, освети ги и благослови ги и цели ги. Амин. За Милчо. Помазвам те в името на Отца, Сина и Святия Дух. За съвършено и целия на духа, душата и тялото. Амин. За Милчо. Виждам. Е, мали му цялът много. За Милчо виждам един монитор. Монитор на електрокардиограф, който отчита нормална електрокардиограма. Значи ще... Добре, не, след като прочете само това и вече да. Започнал да се подобрява. За тук, за коронавируса, да. Виждам два чакала, които с кимтът пища, търсят си храна. Чакали? За коронавирус. Да, това виждам. Чакали тичат напред-назад да си търсят храна. Господи ги смаме. Аре да ти помогне за йо. Абе ти не знаеш, а ти вложиш тяло. Еми той си действа, да. Да. Покавя си действа. Едно ли ти казах? И аз казах, Господи не те обича. После ми вика, нали не ме обичаш? Той искам да си биш. Господи, в името на Твоя Отче святи и правени единороди ми възлюбен си, нашия Господ Исус Христос те моли, погледни ми от него на това Твое творение. Да. Сатана успял да я обезвери. Да. Йонка, да я лъже, да я заблуждава, да мадрува за едно или за друго нещо, защо това е така онова иначе. Моля те, освободи от този лъжлив дух. И подари, Господи, здраве и живот. И тя да внимава и да пази
това здраве и този живот. Да не го разбирава, но да се стегне. Подари молитвен дух. Амин. Подари, Господи, разбиране на Словото Божие. Отвори главата и ума й, да разбира това, което чете и като го разбира, да се храни от това тяло, от това Слово. Защото това не само тялото й, но и душата и духа й да се хранат от Божието Слово, в което има дух и живот. Преди души святи, моля ти, утеши я, пораси я с кръвта на Исус, Отче святи и правили, и прости всички грехове, които е съгрешила от малко момиченце до този момент. Каквото е съгрешила, моля ти, чисти и измий. Ето аз вярвам, че ти я прекарваш през този огън, за да я очистиш, както си чисти златото и среброто. Моля те, обързай на помощ, помогни и да издържи това изпитание. Слава да бъде името ти. И като го издържи, да помага на ние, които минават през изпитание. Дай съвършено изцеление. Моля те, дай изход от това положение. Моля те, помогни да се свести, да се опомни, да стъпи на краката си. Благодаря ти. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух за съвършено изцеление на духа, душата и тялото. Не бой се. Видам една статуя на войник с копие и с щит. Те така държи копието и щита пред себе си. Готово да го метне копието. Но е статуя. Но е статуя. Статуя, да. Статуя не държи за гърдите. Това пак се помира за мен. Виша с гърдите имаме. Какво е? Сега ми дойде теже с гърдите усъщ. Гърдите. Гърдите. Господи, молиме Те, очисти гърдите на брат Пламен, отвори го от това демон. Амин. Болестни душе, в името на Исус, напускай тялото му. Излез. Амин. Излез от тялото, излез от душата му, напусти и духа му. Махай се от жилището му. Душе болестни, излизачи, напусти духа му, напусти тялото. Амин. Отиви там, където Бог те открива брат. Господи Исусе, мили се на слава. Той е Твоя чад. Господи, ти си го употребявал. Душе святи, ако Те оскърбил простимост, ти си му дал видение, откровение. Господи, аз ти спомням, заедно сме се молили за болни. Моля Те, възстанови го съвършено и цели го, Господи. Слава да бъде ли. Амин. Значи една толкова дебела змия се движи така по предната част на тялото, но не си и хвърля езика, не прави нищо. Просто се движи отвънка по тялото. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. Благодаря ти. С църквата му в град София. Амин. В цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин.